Ти си човека. Ce, samka da? Samka? Mai скажу. Ваша, обърнете към венците, виж го. Обърнете към венците. Аз не че се. Не се сърва. Малко топличко. Чакай, сложно. Покажи муцунта, пиянта муцунта. Покажи пиянта муцунта, няма по... Айо. Направо на njega, Айо, покажи пиянта муцунта, покажи. Чакай. Пиянта... Чакай, не барам. не барам. Направи, там муцунта, е така. Айде, ти даде njega. Ето го Илко, поредният акордеон. Дай. Дръпни кod това. Хайде, дърпай го. Хайде, тук е. Митко гущера, дед му викаш змия. Хайде, направи му цунта. Хайде. Израт рекарто. Папа.